Tuk. Da njena batove telefo. On ima me vodu do. Malo se promo sa svala flash. 320 kuršio. Minjeli pot da pomaku ili na povoče gubih me, ne pomna. Тука има толкова много орове и дявно място за Адманайт. Няма никакъв Адманайт. Окей, ще пробваме с Wall of Flesh, само да... Бле, това е Айран. Да. Ау. Само да се хил на тука и ще се пробваме с Wall of Flesh. Ай да ме... Окей. Хил. Вижте да стрелята ли момчета? Са пак трябва да чакам си хил. Трябва ще си взема направо на Regeneration Potion или нещо такова. Трябваше. Нека да седя тука, докато не се хилна. Фух, но за сега мисля, че е доста добре. Нека да видя колко време... Найс. Хора ми спана в стима. От 79 минути рекордвам Терария. Ай, когато ме видите да играя Терария нещо такова, не ме питайте, примерно в стима, сам ли ще играеш такива раути. Защото... Най-вероятно ще игра сам. Защото ще рекордам, но... Вече ако ме видите в стима и... Ако ме питате дали игра сам в Терария, направо ще ви блокирам, защото те съобщения са супер нахални. Примерно даже ако не игра Терария, ще има винаги хора, където... Ще ме питат, играеш ли Терария още? Ми не, бате! Да направо да се пробваме с Wall of Flesh. Wall of Flesh. Не, искам първо да... Да се хилна така малко повече. Тето тя... Голбат, умри. Абе, йоло! Yes! YOLONESS FAIL! YOLO! Окей. А! Найс! Това е защото се обръзнах в последната минута. Затова се спална от тази страна. Нищо. Няма никакъв проблем. Биваме го сега вече за айтъми. Да ни дропна нещо яко. И гайда веднага се спауна, найс. Охо. Охо. Оооо, рейнджер емблем. А да, за емблемите, емблемите ми трябват. Трябва ми рейнджер, вориор и тия другите емблеми. Пълна хамъра. Не ми трябва. Бейте, бе! Бей, бе! Increased range damage. Yes. Това ще ми по... Ей, Бокук. Това е добре, обаче. Значи ще трябва да го биеме някъде към още няколко пъти, за да може да ни дропне Warrior емблема. Вече имаме Ranger или Range... Рейнджер емблем? Да, рейнджер емблема. Тук още изпих полшенка. Не трябваше да изпия тази полшенка. Така... Нека сега... Продължиме да търсим Адманайт.
Вече вече имаме по-дълъг хук. Ти няма ли да умреш? Стават ми още доста Адмана и Торове. Надявам се да не трябва да отиваме в друг свят, защото ако трябва, просто ще е много тъпо. Значи ми мога да си увелича резолюцията, ама ще ми лагва. Аз не обичам да ми лагва. Не че много ще ми лагва в Хелора, да то в Хелора да рядко. Ну. Абе. Не, имам такава пълшенка. Не искам да си я хаба заради Wall of Flesh. Иначе вече имаме още един вододол и може пак да се пробваме за Warrior емблема. Така, погледнем хубаво около глите. MLG Pro Jet Skelet. Там няма Адманайт, тук няма Адманайт. Митрил, един тон Митрил. Обаче никакъв Адманайт. Верно ли? Никъде. Абсолютно никъде Адманайт. Yes. Много яко. Охо! Охо! О, окей. Така. Окей. Доста Митрио, това е добре, доста Кобалт, това е добре. Усещам как ще трябва да правим. Отгоре има Адманайт. Не е нужда да правим нищо. Би трябвало да е нужда да правим нов World. В смисъл аз чупих доста така алтари. Оооо! Това не го бях видял. Обаче тоя бат умря от лавата, найс. Please lava go away. И то брат, то бат умря от лавата. Окей. Значи явно това пада. Затова ето какво ще направим. Не тука бе. Аре бе! Мол си обираме на спокойствие. Е така, за всеки случай да не падне лава. Кай кобалта 46, остават ми още към 100 Адманайт орове. Лесни са босовете вече, поне. А скелетрона би трябвало да е супер лесен. Защото ще използвам и тая Hellstone платформа срещу него. Ти просто умри. Но ще видим, ще видим. Какво ще стане? Ще трябва сигурно и да се връщаме към дънжена на скелетрон, за да може да се биеме там с разни буклуци, за да намериме кокали, а кокалите
Някъде към 50, колко трябваха да се направи тут тема за спамване на Скелетрон. Близо 50. Си идиот. Охо, терминатор! Е! Така, оп! Тоя педал пак се спауна. Е време да изсвърна някои букуци. Примерно това не ми трябва. Окей, вече имам полшенка. Що не се знам да те убия тебе? Що не ги убия вас? Що не го махна това? Майко мила. И що не го спауна просто? Сега вече би трябвало да ни пусне Warrior Emblem-а. Аре бе. Тъпи, малки. Израстат си. Стига, бе. Не може точно то бос да ми дава някакви трудности или нещо такова. Ще е много жалко. О, до тук си. Направо ще почваме така. Да. Cool story, бро. Sorcerer Emblem. Окей, не ми трябваше Sorcerer Emblem-а. Обаче, що не? Все пак Emblem. Добре, имаме така малко пожинки да се прегрупираме малко. Горе да си оправим инвентара и примерно... Да отида да търса Адманайт в някой Hallowed Biome, защото там може да се намери. И да, някъде там ще отида да търса. Е, не е Blood Moon, найс. Колко голд имам в мен? 45, уооо. Да видим колко бара ще направя. 48 Адманайт. А един пич ми каза, че не се чете Адманайт, а Адаманайт. Да, чете се... всъщност се пише Адаманайт, Адаманайт. Обаче повечето хора го казват Адманайт, просто защото... Защото така трябва да се казва. Адаманайт. Така, 9. Окей, 9-9. Три. Адманайт. Бара ми остават. Три. Си права бутушките. Сега обаче, си направим...